погледнем един от кошерите, при който тази година използвах хранителна наставка отгоре. Майка 2014 година, сменена след акацията. Първо ще погледнем дъното. Експериментално няколко от кошерите са на такова положение. Мрежеста табла и вестник. По състоянието на восъчните разпечатки и мъртвите пчели съдиме, че кълбото е отпред, скалек отдясно. Изглежда всичко нормално. Така, вестника ще го махнем, ще изтръскаме пчелите. И специално на този кошер ще направим следното. Така, ще направим следното. Прената. Така ще сложим едно велпапен, така, като ще отворим леко прорезче в предната част, така че свежия въздух да постъпва от предната част. Ето така. Така. Слагаме го вътре. И ще видим разликата с чистата мрежа, най-малкото. Така, сега ще го отворим отгоре. Махаме велпапето. Това е празна рамка, която ползвах за късно подхранване с наставката. Заедно с препарата Нозевът. Така, празна е, почти е празна. Така. Виждате, че тук също неприлепнаната част, където е, има конденс. И тук, ето го, неприлепналото. Така, ще дигнем малко. Така, ето виждате пчелите. 4 междураме пчели. Така, 2, 4 на 8 рамки е за мен кошера. Почти пълни с медца. В момента така по груба преценка има в кошера около 14-15 кг мед. Като за 3 януари е добре. Така, затваряме го. Затваряме го. Затваряме го. Това е всичко добро и успех през новата година.